хора, днес ще отваряме пак пакет на този път Brawl Stars пакет. Тук има само 10 карти. Дайте да видим кое ще ни се падне. От всичките 10 карти. Вижте, между другото, картината е много хубава. Вижте колко много блести. Според мен е много хубава. Карти. Скин на Джеси. Едгар. Ембър. Джеси, самата Джеси. Пени. Скин на Роза. Що от макефито скин на Роза? Карл. Биби. Бол. И като финал Франк. Надявам се да ви е харесал. Чао от мен.